नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय Gita-ritachi-yena-pi-bhakti-bhavena-cheta-savira-shastra-purana-nitana-nitani-savishapa-dosa-study-the-bhagavad-gita as it is with great faith and devotion. The essence of all Vedic knowledge is revealed. Did you give a Gita class last night? I didn't give it. Oh, nice. Because I was expecting we would be on text 19. Well, we can do both 18 and 19. So, text 18 is on the board. We'll also read text 19 and the purport. So please repeat text 18 after me, line by line. Тази ваше ще четем 9 глава на Бхагавад Гита, стихове 18, също така 19, 18 е записано в разказа, може да повторите го след мен ред по ред. Аз съм целта, поддържникът, господарят, свидетелят, обителта, убежището и най-скъпият приятел. Аз съм сътворяването, разрушаването, основата на всичко, вечното жилище и вечното сене. Пояснение. Гати означава местоназначението, което искаме, където искаме да отидем, извинявам се. Но крайната цел е Кришна, въпреки че хората не знаят. Всеки, който не познава Кришна, е в заблуда и така нареченият негов напредък е или само частичен, или халюцинация. Има много хора, които се стремят към различни полубогове и посредством стриктното следване на съответните методи достигат различни планети, известни като Чандралока, Сурелока, Индралока, Махарлока и така нататък. Но тези локи или планети са творени на Кришна. Едновременно са Кришна и не са Кришна. Тези планети, понеже са проявление на енергията на Кришна, са също Кришна, но в действителност служат само като крачка напред в реализирането на Кришна. За да достигнем различните енергии на Кришна, означава да достигнем Кришна косвено. Човек трябва да се обърне направо към Кришна, защото ще спести време и енергия. Ако някой има възможност да се изкачи до последният етаж на една сграда с помощта на асансьор, защо е нужно да използва стълбището стъпка по стъпка? Всичко се крепи на енергията на Кришна. Следователно, без покровителството на Кришна, нищо не може да съществува. Кришна е върховният господар, защото всичко му принадлежи и всичко съществува посредством енергията му. Понеже Кришна се намира в сърцето на всеки, той е върховният свидетел. Местата, където живеем, държавите и планетите са също Кришна. Кришна е крайното убежище и човек трябва да приеме подслона на Кришна или за да получи покровителство, или за да прекрати страданието си. А когато се нуждаем от покровителство, трябва да знаем, че нашето покровителство трябва да бъде жизнената сила. Кришна е върховното живо същество. И понеже Кришна е източникът на рода ни, т.е. върховният баща, няма по-добър приятел, нито по-голям доброжелател от Кришна. Кришна е първоисточникът на творението и крайното убежище след унищожението. Следователно Кришна е вечната причина на всички причини. And the next verse, text 19. Tapamyaham aham varsham nigranamni utsajamicha amritam chaiva mrityushcha surachuchaham Arjuna. Превод. Арджуна, аз давам топлината. Аз задържам и изпращам дъжда. Аз съм безсмъртието. Аз съм и персонификацията на смъртта. Както духът, така и материята са в мен. Пояснение. Чрез различните си енергии, Кришна разпръсква топлина и светлина с посредничеството на електричеството и слънцето. Кришна е този, който през лятото спира падането на дъжда от небето, през дъждовният сезон изпраща неспирни потоци от дъжд. Енергията, която ни поддържа, като удържава живота ни е Кришна и накрая пак Кришна ни посреща под формата на смърт. Чрез анализиране на различните енергии на Кришна, човек може да установи, че за Кришна няма разлика между материя и дух, с други думи, че той е и материя и дух. Ето защо в напредналия стадия на Кришна съзнание човек не прави такова разграничаване. Той вижда във всичко единствено Кришна. Тъй като Кришна е и материя и дух, гигантската вселенска форма, която включва всички материални проявления, е също Кришна. И забавлението му във Вриндаван като дворък е Шиам Сундар, който свири на флейта с забавление също на Бога, върховната личност. Мукам Гуру Дивача Ламбанам Ланай Дегрем Якрипа Дарам Манди Шигру Нинатанам.
So in the second purport, Srila Prabhupada writes, by analyzing all these different energies of Krishna, one can ascertain that for Krishna there is no distinction between matter and spirit, or in other words, he is both matter and spirit. В пояснението към втория стих Шрила Прабхупада пише, че за анализиране на различните енергии на Кришна човек може да установи, че за Кришна няма разлика между материя и дух. С други думи, че той е и материя, и дух. So here we have, in these few words, the philosophical explanation of deity worship. И тук, в тези няколко думи, ни откриваме философското обяснение на обожанието на храмовото обожание. When you examine from philosophical point of view the objections that materialists make to worship of the deity, you'll find that in essence they're saying that matter is limited. And that we human beings control and enjoy matter. So how can the deity, which is matter, be God? И ако разгледаме аргументите, които материалистите отправят срещу храмовото обожание, ще открием същината, че в същината си те са едно и също. Тоест те казват, че материята е нещо ограничено, и че ние владеем и използваме за това собствено наслаждение. И как може тези форми, които също са материя, да бъдат Бога? But actually, such persons, they have a profound misunderstanding about what matter is. Но всъщност такива личности имат едно дълбоко залегнало погрешно схващане за това какво е материята. Their understanding, their knowledge about what matter is limited. And because it is so limited, they very foolishly think that matter is something that they can control and enjoy. Всъщност, тяхното схващане за материята е нещо много ограничено. И затова те си мислят, че материята е нещо, което те могат да владеят и на което да се наслаждават. Те не знаят какво представлява материята. A materialist will say, these forms that you are worshipping here are just metal. So, how can you bow down before metal? How can you offer prayers and service and so on to metal? И материалистите ще кажат, тези тук ваши форми са само едни късове метал. И как вие може да служите, да се покланите, да се молите на някакви късове метал? So first of all, just to address what is metal. We're not even going to talk about the deity yet. We'll just talk about metal. We'll show how foolish this point of view is, even if we're just talking about metal. Но дори да говорим наистина само за метал, изобщо не става после още за мурдите. Дори само за метал да говорим, тогава пак можем да докажем колко глупо е това тяхно твърдение. That which we perceive to be metal is simply a certain energy state, or we can use the word frequency of Krishna Shakti, Krishna's energy. Това, което първо да кажем, какво е метал? Метал се нарича определено състояние на енергията, или с други думи, чистота на Кришна Шакти, или някаква чистота на енергията на Кришна. This explanation of frequency of energy is valid in both Western science as well as the Vedic science. И това обяснение за честота на дадена енергия, то е част както от западната съвременна наука, така и от ведическата. Just to give a very
simplified look at the Western science. In physics, they understand the energy states of matter. It can be explained in terms of frequency. Например, съвсем накратко ще обясним как това е от гледна точка на съвременната физика. Тя обяснява различните вещества с различни енергийни състояния. Енергийни частоти на състояние на енергията. We have to raise the energy state of the translator by applying energy to the head. И ще трябва да увеличим енергийното състояние на преводача, като го заредим с енергия по главата. The faster the frequency of the stick, the more the energy. И колкото по-голяма частотата на ударите, толкова повече енергия. So, and in the Vedic science, the Vedic explanation of matter, there is the same understanding that, for instance, metal is Krishna's energy. At a certain level of potency. И от ведическа гледна точка на обяснение на материята, ние имаме същото разбиране. Както, например, метала. Той, метала представлява според ведите ниво на материята, ниво на енергия на материята. That a level of potency or frequency is categorized as bhumi, as earth. И това ниво на енергия или ниво на частота се категоризира като бхуми или земя. So, solid matter. Solid matter, all solid matter is represented by bhumi, earth. And metal is solid matter. Metal is found in the earth. Всички твърди вещества се представят от буми или земята. Метала също е нещо твърдо и се намира в земята. Now when the energy level is raised, then metal becomes liquid. Когато нивото на енергията се повдигне, тогава метала става течен. And that is categorized as apa. Apa means water. Water symbolizes all liquidity. И това се категоризира като апа или вода. Водата представя всички течности. And when the energy level is raised even more, then the liquid metal becomes fire. А когато нивото на енергия се повдигне още повече, тогава течната материя се превръща в огън. And if you raise the energy level even further, then that metal becomes gas or air. А като увеличите още повече, като повдигнете още повече нивото на енергия, тогава тази материя достига до нивото на газ или въздух. And if one knew how to raise the energy level even more than that, which our modern scientists don't know, then the metal would become ethereal. И ако нивото на енергия се покачи още повече, но което съвременните учени не са способни, тогава тази материя може да стане етер. So the subtle form of ether. Ether is the most subtle of the five great elements, according to Vedic calculation. And the subtlest feature, or the subtlest form of ether, is shabda matram, is sound. И най-финната форма, или най-финният аспект на етера, който е най-финният от петте груби елемента, според разбирането на ведите, е шабда матра или звука. So, ether is the original element through which sound travels.
Етерът е изначалният елемент, през средата, през която се придвижва звука. So Srimad Bhagavatam says, Artha Shrayatvam Sabdasya Drastu Lingatvam Evacha Tan Matro Chanava So Lakshanam Kavyo Vidu. Yes. So this means, this statement means that those who are realized in the Vedic science, they know that sound conveys the subtle form of all matter, beginning with ether. И в Шримад Бхагаватам се казва, че тези, които са осъзнали ведическата наука, означават, че звукът дава финната форма на всички, на всички елементи, като се започне с етера. Therefore, sound, shabda matram, which is the actual origin of all gross forms of matter, this sound indicates the presence of a speaker who is screened from our vision. И присъствието на шабда матра или звук в този етер, който е който стои за всички груби форми на този материален свят, предполага присъствието на някой, който говори. И този който говори, той не видим за нас. So to explain this verse, all forms of matter are associated with the sounds of speech, which convey the subtle forms of matter. За да обясним, ще кажем, че всички форми, материални форми, имат за себе си имат за себе си звук, който им предава, който стои за тях. I don't speak Bulgarian, but I know that wasn't right. I'm going to try it again. This is the whole problem. She doesn't understand philosophy. She just translates words. And when I speak philosophically, then it all gets lost in her translation. So again, all forms of matter, material objects, are associated with the sounds of speech. Just translate that much. Всички форми на материята или материални форми са свързани с звуци от реч. And these sounds or words, they convey to us the subtle idea of these forms. И тези звуци или думи ни дават финната идея за тези форми. So to give a practical example, if I asked you all to close your eyes, or say you were just hearing my lecture through some speaker, you were not in this room, so you couldn't see me, but I said, if you heard the words, I am holding a wooden stick in my hand for the translator's head, then you would know without seeing. You would know exactly what I mean. You would see in your mind's eye this wooden stick in your hand just from hearing the words, the sounds that are associated with this stick. И ще ви дам съвсем практически пример. Ако вие слушате моя лекция, но аз не съм пред вас и само слушате думите ми и аз ви обясня, че държа в ръката си дървена пръчка за главата на преводача, тогава вие ще знаете какво е в предвид, само като чуете звуците на тези думи, които обясняват, че аз държа пръчка, вие ще можете да си го представите. Mm-hmm. So everybody understands this point? It's very simple. Така ли разбира това? Yes. Okay, so now we will continue. So, now,
within the material elements, or we'll say naturally associated with the material elements, there are sounds which convey the subtle idea of those elements. И по естествен начин с всички елементи са свързани звукове, които ни дават фините идеи за тези обекти, с които те са свързани. Mm-hmm. Now, getting back to metal. You see, here's something made of metal. So if I hit it, you don't see the source of the sound. But if you hear this, or if you hear two cartels clashing together, by that sound, you know this is metal. И да се върнем обратно на метала. Например, тук има един метален предмет. Само като чуете, че аз чукам по него, или пък чуете звук от гратали, тогава само по звука ще отгаднете, че това е метал. So that sound conveys the subtle idea of metal to you. И този звук ви предава тази финна идея за метала. Now it's a natural sound that arises from the metal itself, not from speech. И това е един естествен звук, който води началото си от самия метал, а не от реч. But it gives you just as clear an idea of what is metal if I say, as if I would say the word metal. Но то ви дава толкова ясна представа за метала, колкото ясна представа бихте получили и ако аз ви кажа думата метал. Everyone understand this point? Всеки ли разбра това? You all agree? Всички ви съгласявате ли се? Верно ли е? All right. Now within this cup there is some water. So if you could not see what I was doing and I poured the water on the ground from here, that sound you would know immediately. Oh, it is liquid. Liquid is falling to the earth. И ако вие не знаете какво има в тази чаша, но аз излея съдържанието, излея водата на земята, тогава вие всички ще чуете, че някаква течност се лее. Дори без да чувате думата течност. And similarly, if you hear a fire without seeing, just by hearing that sound, you know what it is. It is fire. И също така, ако чуете звука от горението на нещо, веднага ще разберете, че става дума за огън. And if you hear the blowing of the wind, you know that is air. Even without, we can't see air anyway. So even without seeing, you can't see. But you know that there is air moving when you hear this significant sound of wind. И ако чуете, че духа вятър, вие ще разберете, дори без да виждате вятъра, всъщност вие така ли, че не можете да го видите, но ще разберете, че има движение на въздух. Когато чуете този знак, т.е. And also there is sound in ether. What is that? Има и звуци в етер. Какво е това? And you've all had experience of sound in ether. И всички вие имате практически опит за звукове в етера. Because the mind functions on the ethereal platform. Защото умът действа на етерна платформа. Mind is situated in ether. Умът се намира в етера. So many devotees have had the experience when they're sleeping a little late. In other words, the clock has just gone past 4 o'clock and they haven't heard the alarm. They haven't heard the other prabhus getting up. They're in dead slumber. But sometimes it happens that they hear a voice in the mind that says, get up. Например, преднозадните имат опит за това, че ако стоят да прекалено късно и още не са станали, не са успели да се събудят нито от часовника, нито от останалите първата, които вече са станали, тогава те не чуват всичко това, но чуват някакъв глас в ума си, ставай. Mm-hmm. And we look around, we look, who is that? We don't see anybody there. И ние ставаме, оглеждаме се, чудим кой е това, но не виждаме никой. And we wonder, where did this voice come from? И се чудим, откъде дойде този звук? I heard it in my head.
чул го в главата си. So this is an example of sound in ether. Това е пример за звуци в етера. You can create these sounds yourself. You can just think of different sounds and they appear in your mind. So these are sounds in ether. Вие сами можете да ги създадете като си мислите и така тези мисли създават звуци в етера и сами можете да ги чуете. So, now, as I've explained, with each of these elements, there is a naturally associated sound which conveys the subtle idea of that elephant. Element. Element is also an idea. И също, както казах вече, за всеки един от тези елементи или форми има свързан звук, който дава идеята за този елемент. So, therefore, Bhagavatam says, artha swayatva, artha swayatva, that this indicates the presence of a speaker that we cannot see. И затова Бхагаватам казва, че ето това показва присъствието на някой, който говори и някой, който ние не можем да видим, този, който говори. Artha swayatva sabdasya. The shabda, the sound, is conveying an idea, just as we see in speech. Защото се казва, че звукът носи в себе си идеи, същите, които ние разбираме и от речта. So, kavayo vidhu, those who are lakshanam kavayo vidhu, those who are kavi. Kavi means very intelligent, who have shastra shakshu, they see through the Vedic literatures. They see by these symptoms, lakshanam kavayo vidhu, they see by these symptoms that there must be an original source of these sounds. There must be a speaker from which these sounds come. Затова и тези, които са кави или много интелигентни, които гледат през очите на шастрите, те могат да разберат, че за тези звуци стои някой, който ги изговаря. Mm-hmm. And indeed, from the original shabda, all these material elements have proceeded. И всъщност от изначалният шабда са произлезнали всички тези материални елементи. So this is the Vedic science, that this whole material manifestation, including metal, comes from sound. Ето това е ведическото разбиране, че всички тези материални елементи, включително и метала, са произлезнали от звука. Just like in the Bible, in the beginning of the Bible, it says, God said, let there be light. God said, let there be this. So by his speaking power, the features of material existence came into being. Също както от началото на Библията, където се споменава, че Богът казал, нека да има светлина, нека да има това, онова. И всички тези неща произлезнали по силата на това, че той произнесъл имената им, така били създадени различните аспекти на материята. So this science of how gross matter evolved out of sound, subtle sound, is very exactingly explained in the Vedic literature. It's only hinted at in the Bible. And Vedic literature explains it very exactly. И този процес на развитие на еволюиране от на грубите материални елементи от финният звук е обяснен много прецизно и в големи детайли в ведическите произведения, но в Библията за него се дават само намеци. Now sound can either be personal or impersonal. Звукът може да бъде личностен или безличностен. Personal sound, of course, means that sound which we associate with the person, which we know definitely emanates from a person. Естествено, личностен звук е когато ние общуваме с някой чрез звуци. But impersonal sound, well, Krishna is the origin of everything. So ultimately, everything is personal. But sound can become separate from the person.
Аби всъщност звук, всъщност всичко е личностно, понеже в крайна сметка всичко води началото си от Кришна, но Кришна е източникът на всичко и може да стане така, че той да се отдели от Кришна и така да стане безличностен. Шрила Прабхупада gave the example of tape recording. Шрила Прабхупада даваше пример с това да правим записи. The sound originates from a person, but once it is on the tape and it's played back again, you don't see the person anymore. Той се прави запис от личност, но когато след това записът се пуска, вие вече не виждате този, който говори. That sound is that person's energy, but it has become separate from him, therefore it has become impersonal. Гласът на този човек е негова енергия, но понеже той е бил отделен от тази личност, след като е бил направен записът, този звук е станал безличностен. So therefore, a materialistic person, he takes this material existence also to be ultimately impersonal, because he cannot trace the connection to a personal God. И затова материалистите считат това материално творение за нещо имперсонално, защото безличностно, понеже те не могат да проследят личностната му връзка с Бога. And that separation, you know, just like if a person does not, he wants to give an order to somebody, but he does not want to see that somebody, does not want to deal with him personally because that person is unpleasant in some way. So he may speak the order on a tape and just send the tape. So it is a similar case that because the mentality of the living entities here in the material world is so unpleasant, therefore Krishna's directions to us are separated from him. И също както понякога не искаме да кажем на някой да направи нещо, но не искаме да говорим лично с него, понеже той ни е неприятен. Ние може да запишем своята заповед на касета и да му я дадем той да си я чуе. И по същия начин, понеже малко или много това материално творение е неприятно за Бога, той ни е дал той ни дава наставления и заповеди непряко. Mm-hmm. So it is a breathing of Lord Mahavishnu, the sound of his breathing, that is the origin of this separated direction. И дъхът на Бог Махавишну, звукът от неговото дихание е източникът на тези отделени наставления. That separate impersonal direction means the laws of material nature, the laws of this cosmic existence. All these laws, the whole order of material existence comes out of the breathing of Lord Mahavishnu. И тези отделени имперсонални наставления са всъщност законите на материалната природа, законите на този на това космично проявление и те представляват диханието на Бог Махавишну. And likewise, out of the sound of that breathing comes all of the material elements, all of the forms of material energy. И по същия начин от звука на това дихание произлизат и всички материални елементи и формите на всички всички форми на материалната енергия. Mm-hmm. And it is very extremely difficult for us in this state to connect this existence with Mahavishnu. И в това ни състояние за нас е изключително трудно да свържим, всичко това с Бог Махавишна, цялото това е с Бог Махавишна. He's simply too great. Therefore he's called Maha, the greatest. Той просто е прекалено огромен, затова се нарича Маха, много огромен. And that is because our desires are so unworthy. И това е защото нашите желания не струват нищо. A devotee desires to serve and love the Supreme Lord. Един предан отдаден желае
да служи и да обича върховния Бог. So, by such desire, pure transcendental desire, then one can have the direct association with the Supreme Personality of Godhead. И по силата на такова едно чисто трансцендентално желание, човек може лично да общува с върховния Бог. But when one's desires are unworthy, when they are impure, when they are ridiculous, we can say, then he cannot have the direct company, the direct association with the Supreme Lord in his personal feature. Но когато желанията на човек са не струват нищо, те са нечисти или можем да кажем дори смешни, тогава такава личност няма да може да общува пряко с Върховния Бог. Няма да има достъп до неговият личностен аспект. So therefore, by these unworthy desires, we cultivate a relationship with the meaningless, ever-changing forms of this temporary material existence. И с тези нечисти желания, които не струват нищо, ние развиваме връзки с безмислените, постоянно променящи се форми на тялото съществуване. We identify with this body, which is just, Srila Prabhupada used to say, it's just a spot. A spot in time. Just a point in time. A very, very brief moment in eternal time. И се отъждествяваме с това тяло, което Шрила Прабхупад казваше, че е просто едно петнице, една точица във времето. Един безкрайно кратък момент от времето. We identify as like materialists. They take to nationalism. They identify with some piece of land, which is just the result of mental concoction. Например, материалистите, те се захващат с национализъм и се отъждествяват с някакъв къс земя, който е отделен единствено посредством измислици. Just like I see here in this country, there are different agencies and so on, Bulgarian government agencies, and there's a symbol for the agency, and in the symbol you see the outline of the country, Bulgaria. Също както в тази страна има толкова много правителствени агенции и на тяхните гербове ние виждаме границите, контурите на България. And you know, this looks like some amoeba or something. A meaningless blob. Те приличат нещо като амеба. Някакво безизразно петно. And yet so many people, they identify with this. This, you know, you ask them, where do you come from? They will point to this blob. This is where I come from. This is my origin. И въпреки това хората се отъждествяват с това петно. И кога питаш откъде сте, ще покажат ето от тук, от това петно. So this is what I mean by unworthy desires, unworthy conceptions. It's these sort of desires and conceptions which separate us from our real origin, the Supreme Lord, Supreme Personality of Godhead. И именно това има предвид под желания, които не се заслужават, концепции, които не се заслужават. Именно такива желания и концепции са това, което ни отделя от нашия истински происход, който е Върховният Бог, Върховната Божествена Личност. So, Mahavishnu is so great. He is simply beyond our limited conceptions and foolish, ignorant desires. That's one reason why it's so difficult to have relationship with him. Another thing is that he's asleep. И Бог Махавишна е толкова велик, че ние не можем да го достигнем, докато имаме тези
глупави невежи, желание да готовим толкова ограничени. Това е едната причина, по която не можем да се свържем с него. И втората причина е това, че той спи. He's in yoga nidra, that's transcendental sleep. But he's inactive. He's and why? Because that's he's reciprocating with us. We are actually asleep. We jivas in this material world are sleeping in Maya. So therefore the Lord is also he's reciprocating. Well, since if you're going to sleep, then I might as well sleep too. Who cares for you? Да, Богът е в йога нидра, той спи в трансцендентален сън, но всъщност тези, които спят, сме ние, защото тук в материалния свят обосваните живи същества спят в Мая и изобщо не ги грижа за Бога и той отвръща със същото. Те като спят, и аз ще спя. Не ме грижа за тях. So there is a mystical process by which yogis can trace out the origin of sound, this shabdamatram, this sound in ether, from which everything comes. Има мистичен процес, посредством който йогите могат да проследят първоисточник на този шабдаматра или звук в етера. But if these yogis are not blessed with bhakti, then they arrive at an impersonal conclusion, which they realize in trance or mystic sleep. И ако тези йоги не са благословени с бхакти или преданост, тогава те достигат това осъзнание, докато са достигат една безличностна реализация и те постигат докато са в транс или мистичен сън. They can only go as far as hearing the sound of Mahavishnu's breathing, which is the sound of Brahman. И те могат да стигнат най-много до там, да чуят звука от диханието на Бог Махавишну, който е звукът на Браман. Ом. The favorite sound of the impersonalists. Ом. Любимият звук на имперсоналистите. Because of no bhakti, they cannot have a personal relationship with Brahma. Те не могат да имат личностни взаимоотношения с Браман, понеже от тях няма бхакти. But Mahavishnu is not. He is the personality of Godhead, but he is not the original personality of God. И Mahavishnu е божествената личност, но не е изначалната божествена личност. The original personality of Godhead is Krishna. So, here, Krishna, the original personality of Godhead, he is personally, in the Bhagavad Gita, he is personally explaining that the origin of everything is ultimately himself. И тук, в Бхагавад Гита, самата върховна божественост, върховна божествена личност Кришна, обяснява, че той е източникът на всичко. And he's telling us that by personal service to him, the original personality of Godhead, we can reconnect our existence to him. И той обяснява, че за предано служение на него, изначалната върховна божествена личност, ние можем да възстановим връзката си с него, когато му служим лично. That means our present existence here in this world of matter. It can all be connected to Krishna in a direct and personal way, because Krishna is the origin of it all. Това означава, че съществуването ни сега тук в материалния свят може да бъде свързано с Кришна, защото той е източникът на всичко. And so therefore this deity worship is a process to help us connect our present existence to Krishna. Затова е предназначен този процес на храмово обожание, да свържем настоящото съществуване с Кришна. By deity worship, we can cross over the gulf of impersonalism,
which separates us from the Lord. And as I've explained, this impersonalism is simply the result of our desires being separate from Krishna. So deity worship affords us the opportunity to direct our desires to the Lord through this archan process. И посредством това храмово обожание ние можем да прескочим тази пропаст на имперсонализма, която е резултат от това, че нашите желания са отделни от Кришна. И ние можем да насочим желанията си към Кришна посредством този процес на арчана. Mm-hmm. So, the bhakti, the devotion that is required to cross this gulf, to connect ourselves again to Krishna, that devotion is generated by this personal transcendental sound which is emanating from Krishna in the Bhagavad Gita. И силата на бхакти, която може да ни помогне да прегосим тази пропаст на имперсонализма, тази сила идва от личния трансцендентален звук, който води началото си от Кришна в Бхагавад Гита. And the sound of the Hare Krishna Mahamantra is similarly conveying Krishna's Shukshma Rupa, Krishna's most subtle or divine transcendental form. А също така и тази Хари Кришна Махамантра, тя също ни дава най-финната трансцендентална форма на Кришна. Mm-hmm. So, Krishna's divine transcendental form is the absolute basis of everything. И божествената трансцендентална форма на Кришна е абсолютната основа на всичко. Mm-hmm. So, his form is conveyed to us through pure sound vibration, Shabda Brahma. И ние можем да получим неговата форма посредством чиста трансцендентална вибрация или Шабда Брахман. And if we tune our consciousness into that Shabda Brahman, that spiritual sound, then our consciousness becomes purified of gross misconceptions. А ако настроим съзнанието си на вълните на този Шабда Брахман, тогава тези вълни ще го прочистят от най-грубите погрешни схващания. And as our consciousness becomes purified, then we can understand the true form of the deity as spirit. И когато съзнанието ни се пречисти, тогава ние можем да разберем истината за формата на муртите, което е дух. And the deity is so kind that he is appearing before us now, even in this unpurified state, so that we can already establish a relationship with him, a relationship of service with him. И мъртвите са толкова милостиви, че те се появяват пред нас дори, докато съзнанието ни все още не е пречистено, за да можем ние дори сега да установим връзка с тях, като им служим, връзка на служене. And as we go on hearing Hare Krishna Mahamantra and Sri Krishna's instructions in Bhagavad Gita, and as our consciousness becomes purified, then that relationship of service becomes more pure, more subtle. И когато ние продължаваме да почистваме съзнанието си, като слушаме Хари Кришна Махамантра и звуците на Бхагавад Гита, тогава тази връзка на служене, установена вече, става все по-чиста и все по-финна. And more ecstatic. И все по-екстатична. In the Nectar of Devotion, there is a story of the account of South Indian Brahmin from a city called Prashtanapura, who was very poor. So he desired to worship the deity, but he had no means to worship the deity in the temple. И в Нектара на предаността се разказва историята за един брамана от Прашта на Пура, или
това е в Южна Индия, който има много голямо желание да обожава Мурти, но не можел да си го позволи. Не можел да си позволи храмово обожание. Няма средства. So he heard. This is important. He heard in an assembly of devotees. He went to a lecture and he heard it explained that since the Lord is the origin of everything, he can be worshipped not only in the form of the deity in the temple, but also in the form of the mind, for instance. И този брамана чул. Много е важно да се отбележи, че той е чул. Той е отишъл на лекция и чул от празнодайните, че Богът, понеже е източник на всичко и абсолютен, може да се обожава не само в Мурти в храма, но също така и в Мурти в ума. So he was very advanced in yoga meditation. So he used the yoga technique to construct a whole temple in his mind. He installed deity on the altar and he began very elaborate service to the deity within this temple of his mind. И той бил много напреднал в йога медитация. И посредством своите йога техники, той в ума си построил цял храм и вътре инсталирал мурти и го обожавал в този храм в ума си. Mm-hmm. And he was serving the Lord very, very nicely. In this way his devotion and attachment to Krishna was increasing more and more and more. И понеже той обожа. И понеже той обожавал Кришна в храма много добре, неговата преданост и привързаност към Кришна нараства все повече и повече. So one day in his mind he was preparing sweet rice for the deity and he thought before offering it he should test if the sweet rice was cool. И един ден той е готвил на ум сладко рис за муртите и решил, че преди да го предложи, трябва с ръка да опита дали е изтинал достатъчно сладко рис. So all in his mind he touched the sweet rice with his finger and his finger was burnt. И на ум той докоснал купичката със сладко рис с пръста си и пръстът му бил изгорен. And the pain of the burning finger broke his meditation and then he looked at his finger, his physical finger, and he saw it was all red and throbbing. It was actually burnt. И болката от изгарянето на пръста му прекъснала неговата медитация и той погледнал своя пръст, истинския си пръст, пръста на своето грубо физично тяло и видял, че той целият е зачервен и пулсира, което означава, че е изгорен наистина. So in Vaikuntha, Lord Narayan, he began to smile, and Goddess Lakshmi was very curious. Why are you smiling like this? Vaikuntha, Бог Нараян започнал да се усмихва и богинята Лакшми проявила любопитство, защо Бог се усмихва. And Lord Narayan had a Vaikuntha airplane sent to Earth to collect this Brahman and bring him directly to Vaikuntha so that he could have darshan with the Lord. И тогава Бог Нараян лично пратил свои пратници с самолет от Вайкунта да доведат този брамана от земята, за да има той даршан с Бога в духовния свят. So this is a very nice illustration of the absoluteness of Krishna's form, the absoluteness of devotional service to Krishna's form. И това е една прекрасна илюстрация за абсолютността на формата на Кришна и за абсолютността на предното служение на формата на Кришна. Everything is connected to Krishna. All these different energy levels of Krishna's energy, they all have their source in Krishna. И всичко е свързано с Кришна, всички тези нива на материята водят началото си от Кришна. Whether it's this gross physical level or the subtle mental level.
Независимо дали става за това, дума за това грубо, грубо телесно ниво или по-финното ниво на ума. But if we begin to render service to Krishna, having heard from him and his devotees, then we are relating with the original personality of Godhead at all times, whether or not we are personally aware of that. Но ако ние започнем да служим на Кришна, като чуем от Него или от Неговите предано отдалени, тогава ние винаги ще сме в допир с изначалната Божествена личност, независимо дали го осъзнаваме или не. And as this story illustrates, Krishna at any time, he can call us back from whatever state of energy we may be situated in. He can call us right back to the spiritual world to be with him and serve him directly there. И от тази история проличава, че на което и ниво на енергията да се намираме, Кришна във всеки един момент може да ни повика в духовния свят, където да му служим лично. So when we worship the deity, we are not worshiping metal. Така, когато обожаваме мъртвите, ние не обожаваме метал. As I've explained, metal is, in any case, all metal is simply a state of Krishna's energy. И както ви обясних, всеки един метал е само състояние на енергията на Кришна. For Krishna, there is no difference between matter and spirit. It's all his energy. За Кришна няма разлика между материята и духа. Те всички са негова енергия. And one who has a personal relationship with Krishna can realize this. И този, който има лична връзка с Кришна, може да осъзнае това. Of course, the impersonal non-relationship makes that very difficult. Естествено, безличностната несвързаност създава трудности за това. But deity worship connects us in a personal relationship to the Lord. Но обожанието на муртите ни поставя в лична връзка с Бога. And by serving in that relationship, our consciousness expands beyond these gross misconceptions that we presently have. И когато ние служим в тази връзка, която сме установили, тогава съзнанието ни се разширява отвъд тези груби погрешни схващания, които имаме по-настоящем. For instance, one who serves the deity regularly, then he also begins to serve the deity in the mind too, as well as on the altar. Например, този, който служи на муртите редовно, той започва да им служи и на ум, не само на алтара. So in this way the service becomes much more subtle, much more refined. He's serving the Lord day and night because he's always remembering the deity form. И по такъв начин служението на муртите става все по-финно и все по изтънчено. И така човек започва да ми служи постоянно, понеже не ги забравя. And Krishna is accepting. Lord Chaitanya, Lord Nityananda, they're accepting this worship that goes on in the mind too. Just like if you know that you have to do the arti. You have to do the arti tomorrow. You're on the schedule for doing the arti tomorrow. So the day before, you're already thinking, oh, tomorrow I have to perform arti, and you're thinking of that service. Krishna is accepting that service as you think about it then. И Бог Кришна, Бог Гор, Бог Митай, те приемат и това служение, което е в ума. Ако вие, например, утре сте в списъка, утре вие трябва да дадете арти, и предишния ден си мислите за това как ще направите арти и така нататък. Гор Митай приемат и това арти в ума. So in this way, the consciousness is purified and is raised upward through higher and higher states of Krishna's energy, more potent platforms of Krishna's energy. И така съзнанието ни се пречиства и се издига на все по-високи и все по-високи равнища на енергията на Кришна, на все по все по
все по-могъщи и могъщи нива на енергията на Кришна. Платформи. More potent беше думата. Until one comes to the most potent, the original state, which is purely spiritual. Но докато човек най-накрая достигне до най-силното от тези нива, което е чисто духовно равнище. Which is Krishna's own state of existence, at which there is no more difference between spirit and matter at all. Което е състоянието на личното съществуване на Кришна, при което състояние вече изобщо няма разлика между материята и духа. Шрила Прабхупада writes Yes. In the advanced stage of, this is in the same purport, second purport, in the advanced stage of Krishna consciousness, one therefore makes no such distinctions. He sees only Krishna in everything. И Шрила Прабхупада в това пояснение казва, ето защо в напредналите стадии на Кришна съзнание човек не прави такова разграничаване. Той вижда във всичко единствено Кришна. So Шрила Прабхупада says that in the advanced stage of deity worship, then Krishna, the deity, speaks to the devotee. The devotee speaks to the deity. There is an unrestricted reciprocation. И в напреднали стадии на храмово обожание Кришна говори на предано даденият и предано даденият му говори. Няма никаква пречка в това да се общуват. Mm-hmm. So Krishna, in this section of the Bhagavad Gita, most confidential knowledge, He is personally revealing to us how all the different states of his energy can be connected directly to him by the process of bhakti yoga. И в тази част на Бхагавад Гита най-поверителното знание, Кришна лично ни разкрива как всички тези различни състояния на неговата енергия могат да бъдат свързани пряко с него. Thus, a devotee who follows Krishna's instructions, he relates directly, personally to Krishna at all times, at all places, in all circumstances. Затова един предан отдаден, който следва наставлението на Кришна, той се свързва с Кришна лично през цялото време, на всички места и по всяка обстоятелства. So I'll stop here. Are there any questions? Yeah. И ако е така, как се появява изобщо страха от текста. И от друга страна, след като е това нещо е така, ние четем Бхагавад Гита. Защо толкова трудно да видим, че от Бхагавад Гита това са думите на Кришна. И вторият ми въпрос е, казва се, че духа присъства в всички други материални елементи. Казва се, всъщност, че той се разпространява с други материални елементи. Дали той наистина се разпространява или само присъства? Значи разпространява се или присъства. А как е частен случай на английски? Is the reading also an example for hearing? Моля да казвам нещо. Of hearing and how all this thing works with this. Sound? How is it heard? Where does this sound come from? When you read? And the second question is because we're normally we
Mm-hmm. Actually, these are words of Krishna. Yeah. And so they're coming directly from Krishna. Mm-hmm. Yeah. But why we so difficult to understand all these words and difficult to follow? Yeah. These words of Krishna, we have a direct connection. It's difficult. Yes, so the answer to that... This is the first one. I have well, we can wait for the second. She's already took her half an hour just to translate the first one. So, yes, when we are connected to the disciplic succession and we receive through the disciplic succession Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, then... through these words of the scriptures, we are directly connected to Krishna. И когато ние сме свързани с ученическата последователност и получаваме от тази ученическа последователност думите на Бхагават Гита и на Шримад Бхагаватам, посредством тези думи ние пряко се свързваме с Кришна. But because we are neophyte devotees, we are beginning devotees, so our consciousness has very, very strong attachments to the gross forms of matter. Но понеже ние сме начинаещи предано отдадени, нашето съзнание е много привързано към груби форми на материята. Now, as I've tried to explain, even the gross forms of matter, they're also arising from Krishna, from the sound emanating from Krishna. Както се опитах да обясня, дори грубите материални форми произлизат от Кришна, произлизат от звук от Кришна. But this is another kind of direction for the rascals. Но това е друг вид наставление, предназначен за негодниците. Krishna's personal instructions in Bhagavad Gita is for his devotees. And these other instructions, which are, as I've explained, emanating out of the breathing of the Mahavishnu. These are the codes of material existence, the Vedic codes of material existence. They're meant actually for the non-devotees. И тези наставления, които дава Кришна в Бхагавад Гита, те са предназначени за неговите предано отдадени. А пък тези наставления, които излизат от дъха на Махавишну или ведическите кодове за поведение, те са предназначени за тези, които не са предано отдадени. Mm-hmm. So we're actually caught between two two sources of knowledge, you can say. Actually, there's only one source of knowledge. The other is ignorance. И всъщност ние сме помежду два източника на знание, или по-скоро източникът на знание е един, другото води началото от невежеството. So those who are very interested in sense gratification, like Krishna says in the Bhagavad Gita itself, Triguna Vishaya Veda, they're very very much attracted to these forms of sense gratification which have been generated by the Vedic sounds. И както казва Кришна в самата Бхагавад Гита, тези, които са преклонно привързани към сетивното наслаждение, Трайгуня Вишея Веда, те са много привлечени от тези перспективи за сетивно наслаждение, които им представят ведическите звуци. So Nistraiguna Bhavarjuna, we have to rise above this fascination for sense gratification. И Nistraiguna Bhavarjuna, ние трябва да се издигнем отвъд тези стремежи за стимулно съждение. And receive Krishna's personal instructions. И да получим личните наставления на Кришна. This is the difference. The whole Vedic arrangement for our sense gratification in this material universe arises that this is Krishna's impersonal instructions. Всъщност, целият този аранжимент на ведите за стимулно съждение в тази вселена е безличностното наставление на Кришна.
Why impersonal? Because the living entities in this material world are not interested in serving Krishna. И защо това е безличностно? Защото в този материален свят живите същества не се интересуват от това да служат на Кришна. Krishna does not reveal himself personally to them. Затова и Кришна не им се разкрива лично. So to be devotee means to tune in the consciousness to Krishna's personal instructions and in this way understand how everything is originating from Krishna's personality. За да бъдем предан, ние трябва да настроим съзнанието си за личните наставления на Кришна и по този начин да разберем как всичко произхожда от неговата личност. And by devotional service we connect everything means even this gross physical existence, we connect it with Krishna personally. И чрез предано служене ние можем да свържем всичко, дори това грубо физично съществуване лично с Кришна. Therefore we are offering to the deity the offerings. If you notice, you'll see all the elements are there. There's offerings of earth, there's offerings of water, there's offerings of fire, air, ether, Hare Krishna, the sound in ether. All of that is being offered to the Lord personally. These are your energies. They originate from you. They are meant only for your pleasure, so please accept them from us in devotion. And what does that result in? That results in the spiritualization of all of these elements. That then, if Krishna accepts these elements, that means they're spiritual, they're not material. И когато ние предлагаме на муртите, ние можем да видим, че им предлагаме всички елементи. Предлагаме им и земя, и вода, и въздух, и огън, и дори етер, когато мантруваме Хари Кришна. И ние всъщност казваме на Бога: ето това са твои енергии, които водят началото си от тебе и са предназначени за това, че да ставят удоволствие. И какъв е резултатът от това? Резултатът е, че тези елементи стават, когато Кришна ги приеме, те стават духовни. Понеже са били приети от Бога. Therefore Prabhupada said the temple is Vaikuntha, it's not the material world. Затова Шрила Прабхупада каза, че храмът е Вайкунта, той не е материалният свят. These are not forms of matter around us here. These are forms of devotion to Krishna. That means these are the original spiritual forms. Това около нас не са материални форми, това са форми на преданост към Кришна, което означава, че те са изначални духовни форми. But inasmuch as our consciousness is still attracted to the material conception, the conception of sense gratification, we see the original spiritual forms all around us as being material. Но до такава степен, до която нашето съзнание е привлечено към материалните схващания, към идеята за стивно насъждение, до такава степени ние ще бъдем привлечени към материалните форми, които стоят върху духовните около нас. Therefore we see this temple as a small little house broken. Затова ние виждаме храма като една изпочупена малка къщичка. At Shasho Dimitrov number 80. На Шаш Димитров номер 19. 80. Not even any use to use the stick on her. But actually, if one had spiritualized, one would see this temple a completely different way. Но ако човек е станал духовен, той ще гледа на този храм по коренно различен начин. Oh. Okay. Проведи се. Private way of hearing.
very sincere statement. Yeah, you can say that if you like. There's nothing wrong with that. Prabhupada said that reading means hearing. Because when you read, you're hearing in the mind. I've explained that is sound. That is ethereal sound, the sound we hear in the mind. Because all the elements descend from sound, therefore there is sound associated with all elements, including ether also. Понеже всички елементи водят началото си от етера, той е свързан с всички тях. Well, I'm not quite sure what you're getting at, but the basis of all forms in this material existence is sound. Основата на всичко в този материален свят, на всички материални форми е звука. You see, there's a big difference between modern Western science and Vedic science. The Vedic science says things have evolved from subtle to gross. And the Western science says everything has evolved from gross to subtle. Има най-голяма разлика между западната и между ведическата наука. Според ведическата, нещата произлизат едно от друго, като се тръгне от по-фините и се върви към по-глупите, докато в западната наука е точно обратното. So, in the beginning, there was sound, and that sound conveyed the idea, the subtle idea of material existence. Началото съществувал само звук, който носил тази финна идея за материалното съществуване и в последствие, когато се доразвил, тя станала груба, придобила груба форма. From where does it sound? If the sound is the beginning of everything, then what is the light? Well, on this spiritual platform, everything is absolute. Sound, light, form, color, taste. They are one totality of transcendental experience. На духовно равнище всичко е абсолютно. Звук, светлина, допир, мирис, така нататък. Те представляват едно единно цялостно възприятие. So, this is Krishna. Krishna is the Akila Rasamrita Murti. He is the form of all transcendental sense experience. И Кришна е Акила Расамрита Мурти, или той е формата на всички трансцендентални сетивни усещания. In the material existence, these sense experiences become divided from one another. Материалното съществуване, тези сетивни възприятия се отделят едно от друго. So, in material existence, the original experience is sound. В материалното съществуване изначалното възприятие е звука. And then from out of sound comes the sense of touch. И след това от звука произлиза чувството за допир. And then from out of the sense of touch comes the sense of sight. And it's through sight that light comes into being.
и след това чувството за топло произлезе зрението и посредством зрението се появява светлината. And then in turn light or sight evolves into taste and taste evolves into smell. И след това на своя зрението еволюира в вкус, който вкус еволюира в чувство за обоняние. But in either case, the origin is Krishna. Но и в двата случая, но и във всички случаи първоисточника е Кришна. Ако след като святото име на Кришна е Кришна и е надарен с всичките му енергии, тогава каква е полза от храмово обожание? Кое налага храмовото обожание? And that the answer to that is I've indicated that already, that our consciousness is attached to the gross forms of matter. Sound is the most subtle state of material consciousness. Затова вече дадох обяснение, защото нашето съзнание е привързано към грубите форми на материята, а звукът е най-фината форма, е най-фината сред тези форми. So for one to become totally absorbed in sound vibration alone, then he has to have become completely detached from earth, water, fire, air. И за да може човек да се съсредоточава единствено върху звуци, той трябва да достигне пълна непривързаност към земята, въздуха, огъня, водата. But are we? No. We feel that we cannot exist for a moment without earth, water, fire, air. Но такива ли сме ние? Ние виждаме, че дори миг не можем да живеем без вода, земя, въздух. So therefore our process is to engage earth, water, fire, air and ethereal sound in Krishna's service in a total program of bhakti yoga. Затова и нашият процес е такъв, да ангажираме земята, водата, въздуха, огъня и етер в един цялостен процес на бхакти йога. Which is comprised of the nine processes of devotional service, including archan, deity worship. Който процес състои от девет процес на предно слушане, един от които е арчан или храмовото обожание. In this way we our experience, as I've been explaining, our experience of these elements becomes purified. We experience these elements as being spiritual, not material. И по такъв начин възприятието за тези елементи се пречиства и ние ги виждаме като духовни, а не материални. All right. This gentleman in the back. Защо е трябвало след такова светущо царство в барака и прибиваване на върховния в него накрая да завърши така трагично? What? И да бъде разрушен по този жесток начин и да бъдат избити всички негови съподвижници, най-големите му любимци, полубогове. Why after this flourishing kingdom in Dvaraka and the personal presence of the Supreme Lord there, why everything later was destroyed so cruelly and all the intimate associates of the Lord, the demigods, met their end? Well, because they are transcendentalists, they did not meet their end. Защото те били трансценденталисти, те не срещнали гибелта си. They returned to their original positions. Те се върнали към изначалните си положения. This was done in a very dramatic way, because simply because Krishna is the master of drama.
Това било направено по доста драматичен начин, но това е само защото Кришна е господар, е майстор на драмата. And we are attracted by drama. We are parts and parcels of Krishna. So we cannot help but be attracted to drama. И ние също сме привлечени към драмата, понеже няма друг начин, ние сме разделно свързани с Кришна частици. We like to read big, thick history books about the rise and fall of different mundane empires, Egypt, Greece and Rome. Ние обичаме да четем големи и дебели книги за разцвета и опадъка на различни големи светски империи, като Египет, Рим и Гърция. So when Krishna manifests his eternal lila in this world, he manifests it in this context of historical drama. И когато Кришна проявил вечната си лила тук на земята, той е проявил в контекста на тази историческа драма. And that's because Krishna understands our mentality very well. И това е защото Кришна много добре разбира менталитета ни. So if we discuss the rise and fall of the great Dwarka, that is a transcendental historical discussion. И ако ние обсъждаме възхода и падението на великата цветуща Дварка, то това е трансцендентално историческо обсъждане, дискусия, трансцендентална историческа дискусия. That will help us remember Krishna. Това ще ни помогне да помним Кришна. And by remembering Krishna, we will understand that Dwarka is Krishna's eternal abode. И когато помним Кришна, ние ще осъзнаем, че Дварка е вечното му трансцендентално жилище. Mm-hmm. The disappearance of Dwarka is like the disappearance of Krishna. It is disappearance from our vision. It is not existential disappearance. И изчезването на Дварка е също както изчезването на Кришна. Те просто изчезват от нашето поле зрение, а не че те изчезват изобщо. One who has the eyes can see Dwarka right now. Този, който мълчи, може да види Дварка дори и днес. I'll stop here. Srila Prabhupada ki jai. Yeah. Yeah.